Тарторът на задържаните в Румъния алоизмамници Борислав Бобито живее тук. Тук живее. Я разкажете за Борислав Димитров Бобито. Познавам, нито го знам кой. Тук ли живее? Вярно? Не живее тук, бе. За кой ме питаш? А, ти не живееш? Да. Разбрахте ли, че има акция София. днес? София. Да. Вие ще влезете в дома. Мога да влезеш, що? Нали не го познавате? За какво трябва? Той наистина ли е тартор на алоизмамник? Тартори, други. Има много тартори. Тарторите са като вас, са такива. Оператори. Вие занимавате ли се с алоизмами? Да. Въртач ли сте?